Протест под надслов, корупцията, дере и вашите кожи ще се проведе пред Министерския съвет в София на 12 май. Той е против фермите за Норки. Според протестиращите, у нас на този бизнес съществува политически чедър вече 5 години. Протестът е организиран от Националната гражданска инициатива за забрана добива на ценни кожи в България и Сдружение Кажи. Участниците в него ще настояват за незабавно прекратяване на дейността на единствената действаща в момента ферма за норки. Тя е с капацитет 128 000 норки. У нас има и друга ферма с капацитет от 1000 норки, която временно е прекратила дейността си. По време на протеста организаторите ще напомнят за нередностите и проблемите с фермите за ценни кожи у нас, за условията, в които се отглеждат животните за кожи и за всички рискове, които тези обекти носят за хората, животните и околната среда. Социологическо проучване посочва, че 81% от пълнолетните българи не подкрепят убиването на животни само заради кожите им, се казва още в писмо до медиите.